на Рома е, разбира се, на 16 години. И учи в музикалното училище Добрин Петков в град Пловдив. Запали се по кабинета, когато е на 12 години, със свой идол и модел на отражение, отреден е големият кларинетист Петър Воников. Петър Воников е малък на ръст, но е голям. А, вие ми се радвате, защото друго тук казвате. Петър, аз те видам да видим. Добре. И разбира се, изказва с Бойфи специалната благодарност. Но тук по-важното, че в рода му има и други кларинетисти, така че той, неговият талант не идва на една голма поляна, а идва да ни каже, че наистина родовата памет и родовият талант са нещо много голямо. Петко Минков, разбира се, това е неговият дядо. Абе, Петко, ти кога стана дядото? И, разбира се, още няколко неща можем да кажем за Кольо Колев. Той е участвал и в няколко фолклорни фестивала, един от които е международен в Охрид, там печели второ място, както и в един много интересен фолклорен фестивал в Пловдив, където също е втори. Днес обаче той няма да смири сам, а ще му помага неговият малко по-голям батко Йосиф Орешков.
Thank you.